Айо? Я? Покажи на Леле, колко ти е голямо дупето на тебе. Такава малко, една шепа дупе. Айо, къде си, Айо? Мишка, жаба. Зад мишката и зад жабата ли? Кажи куку. За куку. Куку. Майко! Ютуб ще писне. Айо! Куку. Мишка, жаба. Мамо, А това какво е? Тею. Тейл? а кой си има тейл? Жаба? Жабата има тейл. Не. Не. No. Тею. No tail. Айде кажи го. Ну, тею. No tail. А мишката? Да. Yes tail. Кажи го. Yes. Тею. Ама кажи го цялото. Yes tail. Yes, тею. Браво! Ма не я дърпай така, че я боли. Я кажи маус. Айде кажи маус. Ну. Нов. Къде са, мамо, на мишката ears? Еги. Не ги виждам. Ears. Ears. С кое слушаме, мамо? Тези. Не очи. Тези слушаме, мамо. Я ми кажи, къде са твоите eyes? Еги. А къде ти е head? Тею. А къде са ти ears? Еги. Дето слушаме с тях. Ears. Тези. Тези. А къде ти е, мамо, chin? Тею. Той, ама чакай, че там мишка пречи. А къде ти е, мамо, lips? Тею. А къде са ти teeth? Тею. А tongue? Това. Покажи го. Така. А къде са ти cheeks? Тези. А къде са ти eyebrows? Eyebrows. Тези. Така, мамо. Браво. А къде ти е nose? Nose. Его. Айо. Я кажи this This. is. This is. No. Я кажи this жаба no tail. Жабо.